Здравейте! Аз съм Йордан Ангелов и съм кандидат за втори мандат като кмет на община Костенец, издигнат от политическа партия ГЕРБ. Щастлив съм, че завършваме успешно този мандат с над 30 км положен асфалт, 8 км подменен водопровод. Направили сме невъзможното за училища, детски градини и спортни клубове. Всички те участваха по проекти и обновихме образователната инфраструктура. Ние от ГЕРБ създадохме работещ модел на управление. Асфалтирахме пътя към Вили Костенец с дължина 9 км и изградихме над 27 000 квадратни метра тротуари с сиви павета. Както неведнъж съм казвал, децата са приоритет за мен. Затова и акцент за мен ще продължи да бъде грижата за тях с възможностите за качествено образование и развитие именно тук в общината. Образованието отново ще бъде ключов приоритет при следващия управленски мандат. Сред приоритетите ни са минералните води и туризмът, по-голям периметър асфалтирани улици и подменени водопроводи на всички населени места, здравни грижи на местно ниво, грижи за възрастните и лица в уязвими групи, култура и спорт. Безапелационната подкрепа на господин Борисов. Със силен и амбициозен екип успяхме да създадем 11 броя спортни игрища и детски площадки във всички населени места на общината. Не се срамувам от нищо, което съм направил през изминалия мандат. Напротив, горд съм с постигнатото. Хората в общината ни трябва и могат да живеят по-добре. С ваша подкрепа искам да продължим заедно да работим за развитието на Костенец.